През последните години се родиха нови групи към училището – Стъклопис и Батик, по инициатива на началните учителки госпожа Маркова, Маринова, Пакъмова, Ганева, Овчарова. В школата по стъклопис се включват деца от целия начален курс. Госпожо Маринова, бихте ли разказали за работата на децата в школата? Голямо е желанието на децата да участват. Отначало те рисуваха, използвайки шаблони на пеперуди, риби, птици, цветя, герои от приказки. После започнаха да копират върху стъклото икони, по-късно ги оцветяваха. След време започнаха напълно самостоятелно да рисуват много красиви предмети, пейзажи, портрети, орнаменти. Но най-голям ентусиазъм и въодушевление ги обхвана, когато започнаха да рисуват върху различни стъклени предмети. Върху чаши, купички, шишенца, малки бурканчета, пепелници и много други. Децата работят с голям ентусиазъм. И това е обяснимо, защото когато човек се чувства свободен и в мислите, и в действията си, той твори най-добре, а това се получи в школата по стъклопис. Спортната дейност също има своето място в дейността на училището, а успехите са неизброими. Училището участва във всички общински спортни мероприятия и нашите отбори заемат призови места. Учениците от Средно общо образователно училище Иван Вазов са участници в националните юношески отбори по футбол и баскетбол. Юношите и девойките участвали в лекоатлетическите отбори в общинските щафети и кросове, са спечелили над 180 призови места. Баскетболният отбор 11 и 12 клас се класираха трети на общинското първенство, а представителният футболен отбор 3 пъти е бил финалист и е заемал призовото второ място. От 3 години училището е домакин на окръжния турнир Special Olympics по програма "Да играем заедно". На републиканския турнир в София децата от училището спечелиха 3 златни, 2 сребърни и 3 бронзови медала. На международния турнир в Букурещ през март 2008 година децата се отличиха с 2 златни, 1 сребърен и 3 бронзови медала. Един от факторите, които правят нашето училище привлекателно, е обучението по информационни технологии. От 2003-2004 учебна година са разкрити паралелки с профил информационни технологии. Учениците се приемат чрез конкурс по документи. Обучението се провежда в 4 модерно обзаведени компютърни зали с достъп до интернет. Имаме възможност да работим самостоятелно на компютър. Получаваме теоретични знания, които затвърждаваме с практически упражнения и работа по проекти. Учим се да мислим самостоятелно, да работим в екип, защото поставените задачи развиват нашите умения за интегриране по дейности. По този начин се реализират успешно целите на компютърното обучение, да се овладеят уменията за работа с компютърна система, формиране на умения за използване на приложни програми, да се използват възможностите на компютъра за изпълнение на разнообразни задачи, стимулиране на любознателността и желанието за експериментиране, работа в екип. Основна форма на училищното самоуправление е ученическия съвет. Задачата на училищния съвет е да организира и координира живота в училище, да създава у учениците самочувствие, че са членове на едно семейство, което не само работи, но и се весели заедно, екип, който работи за името на нашето училище. Имаме ученически съвет. Според мен той трябва да помага на класовете за всякакви организации и инициативи, каквато беше благотворителната разпродажба за Хаити. Всеки участваше и се включи по някакъв начин. Поощряват се инициативи, идващи от самите нас. Една такава изява бе по предложение на учениците от началните класове. Организирането и провеждането на благотворителна изложба базар в помощ на децата от Хаити. Изложението включи различни предмети, изработени от децата в начален курс. Издаването на училищен вестник е традиция, като през тази година отново предстои излизането на училищния вестник с редакционна колегия и основно участие на учениците в издаването му. В рамките на тази учебна година ще се проведе и обучение по работещия и изпитан модел "Връстници обучават връстници".
Идеята и целта на всички мероприятия е учениците да придобият самочувствие и увереност, да се научат да вземат решения и да поемат отговорност, да развият чувството на съпричастност, да разширят творческия си потенциал, така че училището наистина да стане една желана територия. С желание и ентусиазъм беше създаден танцов клуб, който наброява 87 танцори, разпределени в 3 възрастови групи – фолклор и мажоретен състав. С красивите си костюми, музика и танци, те често участват в различни концерти и радват много зрители. Това им дава самочувствие, радост и гордост, че представят училище Иван Вазов. Какво ви привлича в мажоретния състав и откъде идва желанието ви за участие? Мажоретният състав е лицето на нашето училище. Той открива и закрива всички училищни мероприятия. Всички ние сме подправени в кастинг и това ни мотивира към дисциплина и самоконтрол. Именно оттам провокира желанието ни за работа. Идеята на танцовия клуб е да развива интереса и към българския фолклор, към народните традиции, запазили духа на нашия народ и дали му самочувствие, че има с какво да се гордее и какво да покаже на света. И това е гаранция, че българското народно творчество е в нашите сърца. Ето това е нашето училище. То ни посреща с първия училищен звънец, с думите на нашия патрон и моите песни все ще се четат. Тук сърцата ни топтят с ритъм на младежките ни пориви, с дразновението на мечтите ни, тук кънти нашия смях. Тук всеки учебен час за нас е начало на нова година, от календара на знанието. Тук се раждат най-верните приятелства, най-съкровените планове. Затова името му е Средно общо образователно училище Иван Вазов. Винаги ще има място в сърцата ни. Едно малко кътче от душата ни ще бъде запазено за него, нашето училище.